аз съм Десислава, ученичка от 8 клас, хуманитарен профил. По повод патронния празник ще проведем подкаст на тема нашето училище с директорът на второ средно училище, професор Никола Маринов, а именно госпожа Куманова. Преди да започнем с въпросите, госпожо Куманова, ще ви помоля да се представите на нашите зрители с няколко думи. Да, благодаря, Деси. Здравейте и от мен. Както Деси ме представи, аз съм директор на второ средно училище професор Никола Маринов. Казвам се Анета Куманова. Директор на училището съм от 6 години. Какво е важно за мен? Учител съм по биология. Обичам много предмета си. Учител съм от вече близо 20 години. А в същото време съчетавам и с ангажиментите и отговорността да бъда родител на 2 прекрасни деца. И това е накратко за мен. Вие сте директор, но на първо място сте учител. Кое ви вдъхнови да практикувате тази професия? Аз мога да кажа, че избора ми на професия е една сбъдната детска мечта. Аз от дете, колкото и тривиално да звучи, мечтаях да бъда учител и успях да сбъдна мечтата си. Никога не е имало миг даже да съжалявам за този си избор. Смятам, че това е моята професия. Според вас, кое е най-ценното качество, което трябва да притежава един учител? За да бъдеш добър учител, трябва да бъдеш добър вдъхновител. Трябва да носиш това в душата си, в сърцето си. И тогава просто нещата се случват, когато подхождаш с любов към професията и към децата. Коя е най-глобалната ви цел за нашето училище? Аз искам втора гимназия, така както я познават всички в Търговище, да се развива, да продължава да бъде най-доброто и най-предпочитаното училище в нашата община. И така мечтая си да изградим STEM центъра, мечтая си да продължаваме да бъдем иновативни и креативни в методите, които използваме в класните стаи. Мечтая си нашите ученици да продължат да бъдат все така успешни и съответно реализирани след завършването на средното си образование. Какви проекти, свързани с развитието на училището, желаете да реализирате? Както вече казах, като така най-скорошна цел, това е изграждането на STEM центъра и концепцията, която ние сме подали. Искрено се надяваме в рамките на предстоящите месеци да получим потвърждението и живот и здраве да пристъпим към реализацията. И така в един по-дългосрочен план е мечтата ми да успеем да минем на едносменен режим. Да. Какви методи за адаптиране към новото време използвате и мислите ли, че иновациите биха помогнали за обучението на учениците и бихте ли се допитали всъщност до тях? Кое е най-правилното? Да. Това е нещо, което ще започна отзад напред с въпросът и това е нещо, на което изключително много държа. Мисля, че и ти, и въобще другите ученици знаят, че ние дори тази седмица вече приключи поредното анкетно проучване. Обичаме да се допитваме до учениците, важно ни е тяхното мнение, важни са ни техните идеи и винаги сме получавали така доста интересни предложения от страна на учениците. Необходимо е да се адаптираме. Необходимо е да се адаптираме ние като учители и училището като среда, защото технологиите се развиват изключително бързо. Всички ние сме свидетели за навлизането на така модерния в момента ChatGPT в нашия живот. И аз смятам, че ние като учители сме длъжни да намерим баланса между съчетаването на традиционните методи и прилагането на съвременните технологии в класната стая. Това можем да го постигнем с едно непрестанно развитие, непрестанна вътрешна и извънучилищна квалификация и да надграждаш и да развиваш своите умения като учител-преподавател. Да. Като дългогодишна ученичка в това училище наблюдавам една много красива традиция, именно това е изрисуването на стените в училище. Разкажете ли малко повече за нея и мислите ли да я продължите? Да, това е наистина едно, нещо, с което нашето училище се отличава. Аз лично не съм посещавала и нямам информация дали има друго училище в България, което да е изрисувано и то само единствено от възпитаници на училището, защото това е нашата традиция и тя датира вече близо около 20 години. Знаете, че профил изобразително изкуство, когато завършват, те оставят единствено спомен на своето училище и по този начин фоетата и коридорите ни греят с различни изображения на различна тематика, различни стенописи, което наистина е много, много ценно. И аз казвам, че нашето училище е училище с дух и атмосфера, защото още влизайки от първия етаж, разхождайки се по коридорите, това се усеща като енергия от всеки един посетител
и със сигурност, доколкото мога и доколкото зависи от мен, това ще продължи. Притесняваме да не свършат стените в един момент. Тук засегнахме и втория ми въпрос така за изкуствата. Именно това са паралелките, които позволяват на учениците да изразят таланта си. По какъв друг начин вашите колеги успяват да помогнат на учениците да открият своя талант? Да, паралелките изкуства дават възможност, защото ние виждаме изложбите на художниците, присъстваме на концертите на нашите музиканти, но с това не се изчерпват талантите на нашите ученици. Ние имаме изключително добри успехи и в областта на природните науки, на математиката. Традиционно участваме, достигаме и до националните кръгове на олимпиадите, организирани от Министерството на образованието. Така че аз смятам, че талантите на нашите ученици са всеобхватни. Сега това, което се сещам, че съвсем наскоро една немалка част от нашите ученици получиха стипендии от община Търговище за стимулиране на деца с изявени дарби. Имаме ученици с стипендии от Министерството на образованието и то в други посоки: образование, наука, спорт. Така че талантите са многостранни, а наша е ролята да ги подкрепим. През месец октомври беше загадната и представена идея за тим сериал в нашето училище. Ще ни разкажете ли малко повече за това? Да, това е една прекрасна идея, която аз съм изключително доволна, че успяхме да реализираме. По идея на Колю Колев, той се свърза с мен и предложи да направим нещо. Имаше идеята, просто искаше да намерим пътя, по който да я реализираме. И да, това стана с тези така наречени занимания по интереси, тези клубни форми, които функционират в училище. Наблюденията са ми, че интересът е много голям. И аз с нетърпение чакам какво ще се случи и крайния продукт. И това е едно продължение, и ти сигурно знаеш, и другите ученици от училище, че ние вече трета година по-скоро имаме театрално студио, което се води от Моника Огренова, която работи към Държавен куклен театър Търговище, сега с този тин сериал, който също съвсем професионално Колю ще окаже помощ и подкрепа на нашите ученици. Така че хубави неща се случват в нашето училище. Нека да пристъпим към един по-сериозен въпрос, а именно лично към вас. Каква е вашата философия в живота? Много неща следвам и спазвам, но може би едно от водещото ми е винаги да продължаваме, това го казвам и на учениците, с които работя, че ние трябва да бъдем преди всичко човеци. Аз винаги искам да се държа с хората, с които общувам, така както очаквам те да се държат с мене. И мисля, че тези общо човешките и християнските ценности са много ценни и важни и трябва да ги спазваме, въпреки че животът е изключително динамичен, изключително стресиращ, но нека си бъдем искрени и човечни. Лесно ли успявате да балансирате личния с професионалния живот? Успявате ли да намерите златната среда? Много е трудно. Много е трудно, защото училището е голямо, учениците са много, преподавателите също не са малко и това определено изисква много време от моя страна и енергия. А в същото време ангажимента като родител и напълно осъзнавам, че в някои ситуации съм длъжник към семейството и децата си. Да. Чудесно. Предлагам последно, бихте ли отправили едно пожелание? Да, едно пожелание към нашите зрители. Да, благодаря, Деси. Предвид, че днес е кулминацията на празничните дни, които посветихме на нашия патрон, професор Никола Маринов, аз искам да пожелая на всички преподаватели, учители, родители, първо да бъдем здрави и след това нека си носим вдъхновението, да получаваме вдъхновение в ежедневието, което да предаваме на хората, с които общуваме. И така, да си носим училището в сърцата, да издигаме неговия престиж и да вървим напред. Защото втора гимназия е единствена. Да. Благодаря ви много за искрените отговори, че се съгласихте да проведем това интервю. Много благодаря, Деси. Аз отправям предизвикателството към вас. Това да не бъде първи единствен подкаст на ниво училище, а да предизвикате и други колеги и ученици от училището да се включат. Да, наистина. Да, благодаря.